към врага. Вижте как не им пазят вратата. Ще им бият и гол или не. Много са зрем. Правят се на футболисти, а не могат да се намесят. Рита и гол. Този с червеното се мущава. Този с жълтото казва yes. Много се зре. Ще видим, ще бият ли или не. Чао, това Пен Шик. После ще ви покажа кой е